И така, започвам веднага с приготвяне. Тук имаме кема. 350 грама е при мен, но това е ориентировачно. Може да сложите повече или по-малко. Към кемата ще си добавим сол, червен пипер, черен пипер, малко чесън, малко чубрица и 30 грама ориз. Ще разбъркаме добре каймата. Тук може да сложите и едно яйце. Аз няма да сложа яйце в каймата, ще сложа при застройката. Но, както ви казвам, може да се сложите едно яйце. Разбъркваме добре сместа. Ще си я унеса с ръка. И сега ще си умесим кремата, правим си топчета и слагаме в брашното. Горе-долу еднакви било големина. Ето така. Приготвяме всички топчета вътре. Овалваме топчета в каймата. Слагаме олио в тигана, включваме. Да загрея олиото. И слагаме една глава лук. Един морков. Тук имаме стебелца от магданоз. Развъртваме и ще задушим по 5-6 минути. Ще налеем вода. И ще оставим да заври водата. Когато заври водата, ще си добавим картофите. Това е един голям или два малки картофа. Слагаме си 40 грама ориз. Малко чубрица. Малко черен пипер. Може да сложите лют по желание, ако обичате. Малко сол. Разбъркваме. И сега ще се добавим в топчетата, като си пресяваме леко брашното. Просто. Ето така. Аз ги топнах, така че ще си ги пусна така едно по едно. Разбъркваме и ще варим до готовност около 15 минутки. Захлупвам.
Докато супата вари, ще си направя застройка от кисело млеко, около 150 мл. Слагам си едно яйце. Ще кажете защо цяло. Може да сложите само жълтък. Но ще сложа цяло. Ще го разбъркам много добре и ще се сложа от водичката от варящата супа. Добавяме по-малко, като бъркаме. Няма да се пресече. Така застройката ще бъде готова. Към застройката ще се сложа една супена лъжичка оцет. Слагаме се малко пресен магнез отгоре и застройката, като бъркаме постоянно. Нашата супичка е готова. Много вкусно се получава. С топчица. Чудесна е. Още е много топла. Ще си хапна малко, за да я опитам. Просто е чудесна. Чудесна. Това е, приятели, моя вариант за супа топчета. Ще се я хапнем с голямо удоволствие тази вечер. А на вас благодаря вие от сърце, че гледахте това видео. Ако ви харесват моите рецепти, ще се радвам, ако се абонирате за моя канал. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Чао-чао!